Вече снимам. Дай ми опита. Чакай да се сроточиво това. Така. Чакай така да те снима. Да. Само сенката, защото. Концентрирай светлината. Само на сенката. Да те снимам теб. Концентрирай светлината върху. Нагоре. Още. Его, запали го. Запали камъка вече. Малко така. Заедно пак. Добре, айде чао. Аз снимам в момента. Нищо не дай натиска, снимам. Добре, давай, да. Пащаш ли? Да. Добре. Значи, дигни, надолу, още концентрирай светлината. Още малко. Почва да пуши камъка, да. Много ми е светло. Да. Мога да гледам. Страшно си. Той минифал свикнал и за това го гледа. Не мога да гледам направо.